Не съществува опасност българите да останат без пенсии заради очертаващата се демографска криза след 15-20 години. Реформата на системата е започнала през 2000-та година и ще приключи през 2030-та, но забавяне в прилагането и на практика има, каза бившият социален министър Иван Нейков. Трябваше да много, много по-рано, а не в 2015 година, да започне новото нарастване на възрастта. Трябваше да нарастват с друго темпо, не с това, което е сега, но пак казвам, духа е изпуснат от бутилката. Дано поне това, което сме решили, че трябва да бъде правено до 2030 година, да не се откажем и от него, тогава би било наистина много тежко. Нови реформи в пенсионната система само ще дестабилизират държавата, смята Нейков. Няма опасност работещите сега 40 годишни да останат без пенсии заради демографската криза и въпреки това е важно да се увеличат пенсионните осигуровки, за да се гарантира в бъдеще получаването на по-високи пенсии. 12 години намалявахме непрекъснато осигуровките. Сега тази година за първи път и следващата има известно компенсиране, известно увеличаване, но според мен то няма да е достатъчно. Тази тенденция на поетапно увеличаване на размера на осигуровките трябва да продължи поне още с минимум 2-3 пункта би трябвало да нараснат, за да се стабилизира финансово НОИ. Докато системата разчита на издръжка от данъците, то цената, която ще платим, е ниски пенсии, допълни Нейков. Пълното преминаване към капиталопокриваща система също не е решение. Защото винаги ще има нужда от солидарност, от солидарния стълб, първия стълб. Но при всички положения с годините капиталовия елемент в осигурителната система трябва да нараства, трябва да се увеличава. И това е във всички развити страни е така. Всъщност по-големите приходи за хората, по-големите доходи за пенсионерите идват от тяхните инвестиции, от тяхните натрупвания, които правят продължение на 40 и повече по някой път години. Заключението. Трябва да се намери балансът между солидарното осигуряване и капиталовите вложения, за да се гарантира сигурност на пенсионната система и получаване на по-високи пари за старост в бъдеще. Иначе, ако пенсионната система изпадне в криза, тогава липсите се покриват от държавния бюджет и пенсиите ще продължават да се изплащат и сега държавата допълва бюджета на НОИ, но това не гарантира тяхното нарастване.